Уважаеми зрители, здравейте с предаването Кота Спор. Подновяваме го след двумесечна пауза по обясними причини. Гостът в студиото днес е популярна личност от Бургас и региона. Това е Манол Тодоров, общински съветник от Бургас. Движение България на гражданите. Освен това е журналист. Освен това е свързан с така един от популярните бургаски клубове. Покръвна линия бих казал, но за това ще стане ясно дума по-късно. Манол, предлагам ти да започнем на тема директно. Да, здравейте, благодаря ви за поканата, между другото, и на двамата. Радвам се, че най-после мен ме поканите. Ние също се радваме. Нека започнем от това, че си член на спортната комисия към местния парламент. Имаше така сериозни проблеми през тази година, особено през пролета. Говореше се, че няма да може да бъде изпълнена, нали, частта в финансирането на спортните клубове. Така, в тази посока, ако можем да кажем, ще се получат и бургаските клубове, това, което е гласувано като бюджет и като субсидии. Само, Джоро, една лека поправка. Аз не съм член на комисията, но постоянно ме канят на тази комисия, така че общо взето знаеш, че активно така. Да кажем, вътрешен човек в такъв. Вътрешен човек в комисията. Благодаря всъщност на колегите и на Жоро Маринчев и на Краси Кълдов, че често така се допитват до мен, когато става въпрос за спортни въпроси. Относно това, което ме попита, може би преди около 3-4 месеца, като една от антикризните мерки, която гласувахме на една от сесиите на Общинския съвет, беше да се намалят всъщност тази субсидия с около 15% на всеки от спортните клубове. Както добре знаете и двамата, в Бургас имаме над 100 клуба, които получават спортни клубове, които получават финансова помощ. И всъщност от тази финансова помощ, която трябва да получат през 2020 година, 15% ще бъде занижена, това, което беше гласувано като бюджет от 2020. Така разговарях с доста от клубовете, между другото. Аз самият на тази сесия, която се намали тази сума, която трябва да получават, попитах колегите от спортната комисия дали всъщност това е съгласувано с клубовете и няма ли се отрази финансово зле на тях. Получихме уверението, че всъщност това е съгласувано с тях и по някакъв начин ще успеят да закърпят тези 15%, с които общината няма да им помогне. Докато обясняваш за процентите, вмъка един друг въпрос. Няма ли да има баланс, тъй като повечето клубове плащат наем на зали, на басейни, на каквото и да го, но по време на пандемията всъщност не се е налагало да плащат наеми. Точно така, това е и основното, нали, което всъщност се изтъкна като причина, че в тези два месеца нямаше тренировки, всъщност няма наеми. Но пък да кажем, че имаше и обратната страна. Много от треньорите на тези клубове се опитваха, поне спортовете, които можеха. Тук ще вметна, че примерно моята дъщеря тренира плуване и треньорът всеки ден беше ангажиран да им показва онлайн тренировки, но ние не заплащахме такса за това нещо. Така че със сигурност не е голям минус, който да не мога да компенсира тези 15%. И в крайна сметка в тази пандемия, знаете, че трябваше всеки да стисне зъби по някакъв начин да удържим. Да, точно така. Така че си мисля, че тези 15%, които няма да бъдат дадени на клубовете от частта, която им беше гласувана, няма да се отразят фатално. Още повече са голяма част от клубовете, нали, сумите не са някакви големи. Вие добре знаете, че общо взето 7-8 клуба така получават по-сериозна финансова подкрепа от общината. Така, между че... които Нефтохимик и Черноморец. Точно така, знаеш добре, особено Нефтохимик и Черноморец. Така в течение на годината има и допълнителни финансови. Финансова помощ, така да кажем, която се гласува. Тя темата предполагам, че ще я зачекнем малко и е доста интересна. Почнахме. Болната е болна. Много е болна, да, много е болна. 82% от ПФК Нефтохимик е собственост на община Бургас, но в момента клуба е в, да кажем, тежко положение, може би меко казано. Да, много е тежко положение. Истината е, че клуба е в състояние на технически фалит, а може би скоро ще бъде и фактически. В това отношение, какво е твоето мнение като общински съветник? Може да бъде спасен клуба и какъв изход евентуално би могъл да се търси от тази почти безизходна ситуация? Тук ще кажа, така на две ще го разделя, защото ти в началото каза, че аз съм свързан с клуба от много отдавна. Бождар Тодоров. Да, баща ми първо е така втория човек, който имаш най-много мачове след Дражо Стоянов в Нефтохимик. Говоря за времето от 80-те години.
Може би един от най-симпатичните периоди на клуба, би казал. Точно така, да. Наистина с него сме се говорили често, че всъщност 80-те и до средата на 90-те години, когато се постигна пика на успехите на Нефтохимик, бяха наистина най-добрите години за този отбор. Така че аз емоционално съм свързан с клуба, въпреки че знаете, че в Черноморец съм работил. Черноморец, който първо беше Димитър Димитров, след това дойде Балъков, след това отново работих с Димитър Димитров и за този период може да говорим малко по-късно. Относно Нефтохимик, аз и преди два месеца на сесията на Общинския съвет казах мое лично мнение, за което между другото бях атакуван от много и много приятели привърженици на Нефтохимик, но бях атакуван, че защо съм изразил подобно мнение, че всъщност общината трябва, основната цел на всички, които работим в общината, Общинския съвет, които по някакъв начин сме ангажирани с спорт, да се опитаме да намерим спонсор, който да осигурява голямата част от парите, които са нужни на Нефтохимик. Модел общински клуб, добре знаем, че не работи. Видяхме го всички или по някакъв начин... Не работи в Бургас. Да, говорим за Бургас конкретно. Има други общини. Тук се сещам и за друго, че когато общината трябваше да придобие контролния пакет акции на клуба, условието беше общината да не дава, да не бъде медиатор между клуба и фирми спонсори, просто да бъде като гарант за фирмите спонсори, че всичко е точно, прозрачно и ясно. Не се ангажира с финансиране, спряко финансиране или с намиране на спонсори. Освен школата. Школата там са субсидии. Там са, да, до там финансите, нали, не са. Знаете много добре, че първият отбор, мъжкият отбор на всеки един клуб, гълта огромно количество от финансите. Но наистина и аз си спомням, защото тогава не бях в клуба, но си спомням много добре, че това беше като един вид оговорка, че всъщност общината няма да финансира, няма да издържа пряко, говорим, голям процент от това, което е необходимо за годишен бюджет да издържа Нефтохимик, но в крайна сметка се получава точно това. И всъщност, може би, град като Бургас, малко традициите вече в футболно естество, как да кажа, поистинаха, и защото ако беше периода средата на 90-те и края на 90-те и началото на 2000-та година, вероятно много по-лесно ще се намери спонсор за Нефтохимик. В момента нещата виждат са направо трагични, опитват се определени фирми да помагат, но се работи на парче, по никакъв начин няма никакво планиране. Аз самия, когато работих в клуба, когато клуба се върна в първа лига, тогава по покана тогашния изпълнителен директор започнах отново работа и им казах, че според мен те грешат. Грешат, защото клуба първо не беше готов като отбор да бъде в първа лига. Второ, и тогава се взеха 24-5 на футболист. Да, помните какво беше. Изхарчиха се 2-3 милиона, на което можеше да се първо се направи база тук в Долно езеро, където община Бургас категорично е заявила всъщност, че няма проблем тази база да бъде дадена на клуба и клуба всъщност да си направи една собствена база. Колко деца вече изгубихме талантливи последните 5-6 години, безброй са децата. Ето последният пример е с Димо Кръстев, синът на Николай Кръстев, и то ще продължава това, защото ние реално няма, не им предлагаме нищо на тези деца. А добре е това, което се опитва в случая в Черноморец, между другото. Не знам, казус със стадиона е изключително заплетен. Изключително заплетен. Сега се виждат някакви нотки на надежда, че едва ли не общината може да си върне този стадион, в което аз насъмнявам страшно много. Но един отбор без база, без свой дом, няма как да се случат нещата. И със сигурност модела общината да финансира даден клуб е изхабен. Поне в това съм убеден в нашия град. Видял съм го последните 7-8 години какво се случва. И общо взето изходите са горе-долу ясни. Не тук като цяло в някаква степен се припокрива. Аз под голяма фирма разбирам, ние тук имаме пристанище, имаме летище. Имаме все пак не малък бизнес, нали, правим логистични паркове и така нататък. Голяма фирма, която да осигурява между милион, милион и половина на година. Това разбирам аз завод, под голяма фирма. Почти носи отбора. Точно така, но аз това разбирам под... Нали, нека да се казваме нещата както са си, не да по някакъв начин да заобикаля мислите, че какво кажем. Този отбор има нужда от спонсор, който спонсор да осигурява
поне 80-90% от бюджета, който е необходим отбора да съществува, за да може не хората в този отбор и футболисти и така нататък постоянно да мислят взехме ли заплати, кога ще ги вземем и така нататък. Защото съм бил в клуб, в който по 2-3 месеца не са се взимали заплати, мога да ви кажа какво беше. Не се мисли за футбол, се мисли за общо взето за това как ще изкараш месеца. Така че това разбирам аз под голям спонсор. И съответно общината да помага, да знае този спонсор, че този клуб зад гърба на общината, ако се наложи по някакъв начин, било то с терен някъде, да се изгради база, било то с логистична помощ, но не финансова, както казваш, защото крайна сметка, нормално е, когато се седи на единия професионален клуб, който има някаква история, другия също да по някакъв начин се чувства унеправдан, че в крайна сметка за него не се отделя. Съответно идва и волейбол от другата страна, по които казват, нали, последните години ние сме шампиони, играем шампионска лига, нали, къде сме тук съпоставени с клубове, които играят във втора и трета лига. Така че тук е много тънък момента на финансиране, но пък бюджета за 2020 година, който се гласува от Общински съвет за подпомагане на спортните клубове е около 1,2 млн. Половината от този бюджет отива за 5-6 спортни клуба, които са, нали, Нефтохимик, Черноморец, волейболния клуб, общо взето тези клубове, които така са в елитните спорта. А с мотиви ти атакуваха превържениците, както ти казвам? Атакувахме с мотиви, че едва ли не аз съм казвал нека общината да се отърве от акциите, да ги даде на някой. Няма нищо вярно. Значи, виждаме, че това не работи. Аз затова казах в началото на този въпрос, че разделям го на две. Много ми е болно, че трябва да го кажа като човек, който първо, нали, трето поколение тренирал в този отбор 7-8 години, преминал през всички нива. Аз бях на пистата в най-големите успехи, защото ние бяхме хората, които говорихме топките и подавахме топките на батковците тогава. И ми е болно да го кажа, но пък тази агония, тя продължава 5-6 години. Ти трябва да си мазохист, да си мислиш, че нещо може да се оправи, който и да дойде. И тогава на сесията преди 2 месеца казах, че положението ще се задълбочи. Ето виждаме днес къде сме. Днес сме пред, според мен, абсолютен фалит, просто не си го признаваме. Ти лично? Да, кажи. Дори ти каза голям спонсор. Там обаче отиваме в другата крайност, модела Бащица, който очевидно в България също се оказа неработещ и последното за мен лично изключително болно доказателство е Левски. Факт. Може би при Левски и при ЦСКА този модел Бащица наистина е супер изявен, защото там определен човек казва, ти трябва да финансираш този отбор. И виждаме докъде се стига. Това за хора, които аз не знам, може би от времето на Батков наистина е нямало някой, който наистина да иска клуба, да не е задължен там да... То стана повече. Ясно, че след Батков няма човек, който е учил общо взето по собствено желание. Точно това са политически назначения. Ами според мен да. Но когато говорим, нали, за софийските грандове, при тях, нали, може би се вижда и по-голямата фенска маса, съвсем естествено грандове, които, нали, имат фенове не само в София, но и в цяла България. Докато Нефтохимик и Черноморец, нали, ние тук сме съсредоточени на местно ниво. Идеята ми беше, кажеш, да осигуря 80-85% от бюджета, но ако в един момент и този човек се оттегли, който осигурява 80-85% от бюджета, едно е в изходна позиция. Ще се случи също. Вярно е, не, абсолютно си прав. А пък впрочем, Бургас е достатъчно голям град, с околностите, доста фирми има. Не е ли по-добре 10 фирми, все си мисля, че могат да отделят по 100 000 лева на година, било за Нефтохимик, било за Черноморец. Еми тук си мислим така, но... Да. А защо не се случва? Според мен, първо, не мога да се намерят 10 фирми, които да дават пари за футбол, защото в последните няколко години на футбола се гледа като на някакво бреме, специално в Бургас. Аз го виждам това нещо, дори от хората, които имат добри финанси и могат да го финансират. Знаете ли каква е огромната грешка според мен, че наистина в последните 5-6 години, да говорим за Нефтохимик, са изхарчили наистина едни със сигурност над 6-7 милиона лева от различни, нали, и фирми са помагали, и общината е помагала, и този отбор все още тренира в Изгрев, този отбор няма база, този отбор плаща найми за да тренира, което е пълно безумие, т.е.
За половината от тези пари този отбор ще да има база. Когато, и както казваш ти, да, идва един спонсор. Ако не се гради обаче база в рамките на 2-3 години, този спонсор в един момент дори да няма финансовата възможност да подпомага отбора, този отбор ще има база и ще бъде доста по-лесно за следващия, който евентуално ще дойде, било той 5 фирми или една. А в момента какво се случва? Всяка една сериозна фирма какво се казва? Те имат страшно много задължения. Този отбор, общо взето, кара месец за месец, той няма къде да тренира, няма спортна база. На каква основа, нали, реално да дава пари? Защото да, Левски е Левски. Нали? Левски има история огромна, има огромна фенска, нали, маса, която е задне, но има изключително добра база. Има отбор, който каквото и да става, той ще бъде тройката, примерно, или четворката на България. Но дела Левски не може да се сравнява с нея. Да, просто, нали, не може да сравняваме... Обществената подкрепа е много по-различна. Огромна, да. Огромна е и мненията, нали, са така, влияят на мнение, който е така финансира Левски, макар че ако трябва да вметна, видяхме, че Васил Бошко се опита по някакъв начин с ползване, но не му се получи. Малко преди да бъде... Ами да се възползва от феновете, според мен. Събирайки ги, нали, казвайки мен, държавата ме притиска, излизайте на улицата, но не му се получи. Нали. Тоест, в крайна сметка, фена трудно може да бъде излъган. Не позволиха да ги използва за политически цели. Точно така, фена много трудно може да бъде излъган, нали, защото той да, радва се, примерно, че любимият отбор се подкрепя, но... Там по-скоро грешката беше малко по-рано, че когато феновете искаха среща с него още като поех клуба и малко след това, той не се сети, че съществуват фенове на Левски, след това ги потърси за помощ, което естествено, че... Да, това като една вметка, но... Аз не виждам светлина в тунел в момента, честно ви казвам. Специално за Нефтохимико трябва да говорим. Виждам коне е светлината на идващия влак. Да, колкото, нали, така да звучи. Това е страшно. Хумор, да, но в момента, нали, говорил съм си с хора в клуба и затова ви го казвам, че и то това е от няколко месеца. Нали? Това не е... Трябва да спре това на всяка цена. Ние трябва да играем във втора лига, в първа лига, в трета лига. Това е... От това не печели никой и само страдат хората, които ходят на стадиона. Нищо друго общо взето не се получава. Добре, при тази ситуация не беше ли по-логично Нефтохимик? Още повече сега пак тръгна буквално преди началото на сезона да сглобява състав, да търси треньор, да търси директор, да търси спонсор. Не беше ли по-логично да почнат в трета лига, където разходите са много по-малки, заплатите са много по-малки? Леко по леко, когато си стъпи на краката, когато си направи основите на къщичката, тогава вече се търси развитие. Това беше логично да се случи още след като отбора изпадна в първа лига. Нали, тогава с така сериозни усилия, местни треньори, нали, повече местни момчета с по-ниски заплати, нали, отбора игра във втора лига, но... Със сигурност беше по-логично. То е по-логично въобще да се спре с тази агония да клуба да... Нали, сега, аз се извинявам, не познавам, нали, въпросата госпожа, която наричат Желязната лейди. Да, но освен бившата президентша на Райо Валекано, аз не се спомням жена да управлява футболен отбор. Пирин Богоевград. И сега Пирин Благоевград, да. И сега Пирин Благоевград. Не знам там проекта какъв е, какво ще се случи. Изглежда сериозен. Изглежда сериозен. Да, има единици, естествено, но... Какво да ви кажа, аз все си мисля, че нали, малко от малко, поне хората, които са под теб, нали, трябва да знаят материята. Аз според мен в момента клуба не съм сигурен кой точно го управлява в момента. Аз съм сигурен кой го управлява от 2 години този. Автопилот е малко, честно казано. Каза хората по тип трябва да разбират това да го разбирам ли, че според теб в Нефтохимик в момента няма футболни хора? Футболни хора има, но не съм убеден, че са точните хора. Той в момента някой може ли да каже примерно каква е структурата на Нефтохимик? Защото аз не знам. Мисъл, има един борд на директорите. Аз се съмнявам, че някой може. Да, никой не може. Има си борд, има си писател. Да, има си борд. Кой взема решенията, нали, реално, какво се случва, кой планира годината, нали, това е пълна мистерия. Нали. Така че да кажем кой в момента управлява Нефтохимик и кой взема решенията, не може да го кажем. Със сигурност не може да го кажа в момента. Но все пак... И кой е силният човек всъщност? Но все пак при положение, че на 82% собственост на община Бургас, би трябвало по някакъв начин общината да си каже своята дума.
Това е категорично, това е ясно. Въпросът е какъв е механизмът общината да си каже своята дума? Според мен не е редно, нали, Димитър Николов да застане и да каже в нещо трябва да стане това, това и това. Не, казвам при общински съвет. В общинския съвет, към общинския съвет, знаете, има постоянна комисия по спорт. Разговарях там с членовете, нали, и Данчо Георгиев като председател на тази комисия, нали, така още в лятото направи доста неща, опита се да по някакъв начин да помогне на клуба, да говориш с доста футболни хора в града, които да почнат в клуба, но аз си мисля, че най-редното е това, което каза Васко преди малко. Просто там трябва да се почне на чисто, да се изреже, да се спрат, нали, абсолютно всякакви такива гимнастики, в които се опитваме клуба с сега, да, клуба финансова криза, сега се яви някой примерно, ще даде 100 000 лева, ще закърпим положението и до ден до пладне, абсолютно, и след 2 месеца зимата сме пак на същото дереже. Между другото, когато клубът беше в първа лига 2017 година, зимата бяхме направили една пресконференция в общината тогава. Аз, нали, като човек, който занимаваше с медиите тогава, говорейки на тази пресконференция, просто основният мотив беше, че клубът ще стигне до тук, където стигна в момента, ако по някакъв начин, нали, не се намери някакво планиране. Дори и да беше останал в първа лига, това нямаше да промени нещата, кой знае колко. Нали, още една година в първа лига ще да е още повече задължения, вероятно, и така нататък. Ето виждате вие в момента клубът е в огромна кръв, защото има още футболисти, които съдят клуба, които печелят дела, и то за сериозни... Има към НАП задължения. Огромни задължения. Точно така. Така че... Не говорим за Нефтохимик в момента, като говорим за Нефтохимик, реалността да го няма клуба след един месец или два е много голяма. Да, абсолютно. Дори е по-голяма, да, реално. Абсолютно. Си мисля аз. И ако не се случи някакво чудо, а то чудото е някой да дойде с сериозните средства и да... Футбол без пари не става, футбол без база не става. Още повече най-тъжното, най-тилко е според мен, че вече и самата емоция от това нещо, нали, оттеква. Смисъл, дори феновете на стадиона, колкото и, нали, в момента да не са многобройни, има хора, които наистина обичат двата клуба страшно много. И ако видят, че в тези два клуба по някакъв начин се започва да се работи по начин, по който трябва да се работи, стига най-големите клубове в Англия, фалираха, ходили са и в най-долните дивизии, тръгват нагоре и така нататък. В крайна сметка, ако клуба фалира и отиде в най-долните нива и след това по някакъв начин успее да се изкачи чрез, нали, традиции, подкрепа на фенове и така нататък, да, заслужава го, защото и Ботев беше в две група, но помня колко беше там тогава. Колко хиляди им ходяха на гостуванията. Така че, нали, в крайна сметка... Тоест, това ти намериха много интересен партньор тогава. Те намериха интересен партньор. Аз лично съм, може би е било легенда, нямам представа, но съм си говорил с доста момчета, фенове на Ботев Пловдив, че когато клубът е бил в финансова криза, нали, лично тогава кмета, мисля, че Тотев беше тогава, е събрал наистина елита в града и е казал, Ботев трябва да го има. По какъв начин не знам, но Ботев трябва да го има, нали, както го има и Локомотив. Но... И се появи КТБ. КТБ и да, така Цветал беше, но пък в крайна сметка, ето виждаш, Ботев имат една прекрасна база, която е тяхна, и колко деца там от цяла България, значи но Ботев го договорят с Ботев. Базата в Комате го спаси. За това говоря аз, за това се опитвам още от началото на разговора да кажа, че при Нефтохимик това харчене на пари за заплати и за всякакви погасяване на задължение абсолютно безпредметно според мен. Просто клуба да бъде в един момент да каже баста и да почне се гради някаква база. Няма как да стане без база. Добре, нито един от вас. Дали сравнение с Ботев с Локомотив, там знам, че милиони сега ще даде държавата за техните стадиони. По него обещаха, сега дали ще им ги дадат. То са почна. Да, има. Виждаме, че колежа вече е от така сериозни напреднала фаза. Пет фирми искат да го строят. Както, не може ли община Бургас да поиска подобно финансиране за бургаските клубове? Говорим за база, не говорим за заплати. Да, но къде снях Черноморец с предположение, че смесено дружество? Те реално в Пловдив... Черноморец, кое е смесено дружество? ПСФК Черноморец. Не, аз говоря за ПСФК, Нефтохимик и Черноморец. Да, ПСФК. Стадион Черноморец имам предвид. Той е противно, на практика търговско дружество с смесено участие. Той в тази връзка може да... Ние говоря вместо 20-30 милиона да се дадат за реконструкция на колежа.
Искаш да кажеш по-мащабна държавна програма да има. Точно така. Тук да се построят, ако да е необходимо, две кипри стадиончета за 5-6 хиляди. Мисля, в тази връзка аз съвсем наскоро не зададах въпрос, какво се случва с проекта за градски стадион, който беше така в Мейерни, който беше сериозно афичиран в предизборната кампания, но нали, все още уж всичко е готово като там проектиране и така нататък, и вече на фаза да започва строителството, но аз съмнявам, че скоро, особено в тази криза, която се задава с пандемията, да очакваме да започне се строи градски стадион. Не е ли добро оправдание това с пандемията? То е добро оправдание за много, между другото, неща, които трябва да се случат, защото да, по време на пандемията сигурно се имало падане на приходите към община Бургас, но в крайна сметка си мисля, че лятото беше така добър период, в който... Този проект не е от... Не е, със сигурност. От 2-3-4 месеца. Така е. Този проект е от миналото лято така най-сериозно тръгна да се промотира в публичното пространство. Е, понеже аз бях в Меден Рудник, така като пътувах към вкъщи, огромен билборд имаше. Да, градския стадион, нали? Предизборната кампания беше... Да, там вървеше, това казах. Трябва да имам коректни пандемията се отразява на целия бизнес. Респективно се отразява и на приходите в държава. Това никой не го оспорва. От друга гледна точка, само при броени дни беше изтеглен един така интересен заем, дълъг 30 годишен за 2 милиарда, 2 милиарда и половина евро. Да. Това са 5 милиарда лева. Не ми се струва, че господин Николов, поне в спорта, каквото каже, общо взето... Аз смета общината може да си позволи да извади пари, за да се направи нов стадион. Аз ще ви кажа, че да, в момента не знам, но имало години, в когато общината е била доста добре финансово. Нека си кажем истината и тя е, че не е приоритет футбол в нашата община. Но и като цяло няма какво да коментираме. Аз съм го казвал много пъти и публично съм го заявявал, че в момента ние, говоря за елитен спорт, на първата сесия като общински съветник в този мандат, коментирах точно това с колегите, че когато говорим за спорт, е добре да ги разграничаваме. Има елитни спортове, има и други спортове. Нали? Няма как да ме извиняват клубове, които тренират спортове не толкова популярни, но когато говорим за футбол, за лека атлетика, за плуване, за баскетбол, за волейбол, за тенис, нали? Това е елита. Това са спортовете, които събират най-много хора. Това са спортовете, които имат най-голям интерес от страна на спонсори и фирми, които могат да дадат пари. И на върха на това нещо е футбола. Така ще бъде. Мисло, ние не можем да го променим тук в община Бургас. Дори да неглижираме футболните ни клубове, то футбола си е футбол. Няма какво се заблуждаваме тук, че някой друг спорт може да го измести. Да, страхотно е в момента, че най-вече заради басейна, който направих в новия община Бургас, има така сериозен прилив на интерес към плуването. Но кое може да измести футбола? В крайна сметка, нали, когато си говорим за спортове... Наскоро четах едно интересно сравнение, то е верно, че е в световен мащаб. Бюджетът на FIFA годишен за година е по-голям от бюджета на Международния олимпийски комитет и на всички други световни федерации. Факт абсолютен, то... Което означава, че като тежест... Виждате какъв и натиск да се довърши Шампионска лига. През два дена играеха мачове заради спонсори и така нататък. Така че август месец. Така, имаше даже обвинение, че се разкува здравето на футболиста заради корпоративни интереси. Заради договори и така нататък. Темата за COVID е там другата. Но не, въпросът е, че просто по някакъв начин не е такъв. Струваме се, че... В община Бургас се работи по-скоро към, нали, така едно, към масовия спорт, нали, давайте всички спортове такова и професионалния спорт остава леко в страни. А в крайна сметка това е лицето на... Факт. Град без развит професионален спорт и то в така каймака на спортовете, аз не мисля, че не може да развиваме култура. Нали, много, много, много да снимаме филми и да гласуваме. Той е супер. Само, че спорта няма как професионален спорт. Социален феномен. Това е здравето на един град. Ако не беше Едмонтна Зарян тази година, Бургас нямаше да има един спортист, който... Ама другата година може и да няма... Само, че Едмонтна Зарян не е Бургазлия, сега нека да се го кажа. Точно така. Той не е Бургазлия. Той дойде благодарение на контактите на Николай Дачев с Армен. Това е друга тема. Да, но... аз виждам, че интереса към футбол от страна на децата започва да спада. Това вече е, нали, много плашещо явление.
но да не говорим само за футбол. Имахме шампиони в баскетбол при жените поредни години, знаеш, нямаме отбор в момента. Нали, в баскетбола също в момента се мъчи по някакъв начин да се възроди мъжете. Как трудно... се стигна до това обединение между Нефтохимик и Черноморец? В баскетбола ли? Честно ти кажа, не съм запознат в детайли. Мога да кажа как не трябва да се стига до обединение в футбола, защото нали, чух и такива мнения, клуб, Бургас, така, това е пълно безумие. Това, аз се плаша от това нещо, ако честно ако стане. Това е пълно обезличаване на целия. Да, нали, няма как да зачертнеш ти два клуба, които Черноморец с 100 годишна история и Нефтохимик с 50 и няколко вече годишна история. И ти да кажеш, ама сега, защото няма финанси, ще ги обединим двата клуба и ще правим клуб Бургас. Безумие, това е абсолютно безумие. Така че... Двата клуба са собствена автентичност, собствена история, собствен облик. Собствени стадиони имаха, за съжаление, в момента и двата клуба, които са действащи с тези имена. Няма собствен стадион. Но аз ще фърля малко тук в размисъл хората, които ще гледат после предаването, че нали, говорим много за проблемите с базите. Ние имаме два прекрасни, между другото, базата на Черноморец е феноменална. Там въобще няма да го коментираме. Това локация и всичко, абсолютно всичко. Съответно, стадион Нефтохимик, въпреки всичко, нали, стадион Лазур, в момента смея твърде, че все още един от типично футболните много хубави стадиони в България. Да, и нали, в периода, в който те минаха в ръцете на частни, нали, на частни лица, на бизнесмени, на Митко Събев, общината беше в, как да кажа, в управлението със Събев в тези клубове. Така беше и с Черноморец, и с Нефтохимик. Тоест, в тези години нали, не можем да твърдим, че община Бургас няма вина за това, че ние останахме без два стадиона. За Черноморец съм съгласен, за Нефтохимик не. Ами Нефтохимик там, да, нещата са малко по-различни. Те бяха продадени в пакет 99-та година от Иван Костов на Лукойл. След това Лукойл направи сделка с Петрол 2002. За стадиона тогава, да. Но за Черноморец категорично. Черноморец там вече. Защото ако трябва да вкараме малко повече, нали, така, пикантна подробност, аз тогава работих в клуба и добре си спомням как нали, след ерата Балъков, когато се харчиха за невероятни неща, невероятни суми, съответно, оставяйки Митко Събев като еднолично той да финансира клуба, той го финансираше чрез заеми. Тоест, давайки на месец определена сума, това всъщност беше заем. И общината като нали, половина собственик, всъщност задлъжняваше всеки изминал месец. И залога беше точно стадиона. И залога в крайна сметка беше стадиона, защото общината участва с... И общината участва с стадиона. И отделно това дружество, прямо когато излезе в несъстоятелност, почва да се разпродават активи, за да удовлетвориш кредиторите. И кредитор че... е собственик, залога обаче... Да не си говорим, че общината няма вина и така нататък. Напротив, има голяма вина. Така, кой тогава е отговарял за това нещо и защо се е случило? Конкретно не съм бил в нещата и не мога да кажа, но бях пък от друга страна, бях в футболния отбор и мога да кажа наистина, че тогава общината, хората, които са работили, са допуснали груби грешки. Беше една дълга сага, освен това тогава беше обявен един проект, който трябваше да бъде, може би, осмото чудо на света. Черноморец арена. Именно. Да. Черноморец арена, с невероятни суми и строителство и така нататък. Но то тогава пък... Аз това казвам, че идвайки някой спонсор, той трябва първо да започне от базата и да изгради някакъв клуб, нали, отдолу, от основите, защото примера с Черноморец тогава и с това, което Петро и лично Митко Събев, нали, се опитаха да направят, също е грешен. Виждате милиони и милиони левове с невероятен бюджет, но пък без нали, така собствена база, в която и момент, какво се случи? Гнездо на кули, недовършено, неплатено, премина после в ръцете на друга фирма и сега буреняса поредния паметник. Проектантът е бил супер, да не знаеш, че там не мога да слушаш осветление. Осветление, да. Груби грешки, но така беше. Първо, защо е купен този терен там? Въпроси без отговор. То в Черноморец има много въпроси без отговор там. Също, доколкото знам, това е бил купен чрез частен съдебен изпълнител. Ма това е била тема. Без значение. Без значение. Как е купен, що е купен? Така иначе, купен, направената, белата е направена. Добре, въпреки, че така се в, да кажем, в зелената зона на Бургас, помислиш за случващото се в Черноморец в момента? Ами,
Да, честно да ти кажа, аз според мен в момента там малко по-правилно се премислят нещата и се работи в по-правилна посока. Не се бърза по никакъв начин, т.е. нали, аз познавам отлично Радостин Кишев, доста добри отношения сме. Не се бърза да не е готов отбора, да влиза в втора лига, нали, неща, които нямат никакъв смисъл в момента. Още повече, че аз, честно ти казвам, не мисля, че в момента втора лига, да кажем, долната половина е с нещо по-добра от първите 3-4 отбора в трета лига. Да. Горе-долу са на кантар, да, според мен. Тоест нивото на, нали, и хората, които обичат този клуб, те нямат проблем да ходят да го гледат. Нали, за тях това е емоция, просто да по някакъв начин най-малко да покажа, че на децата си, ти знаеш колко ми е изключително болно, защото аз, нали, сега в момента е малък син, но да не мога да отида на един хубав мач, да се изкефя на емоцията на това да закараш детето си на стадиона, нали, и да кажеш, нали, ето това е, нали, нашия клуб. Няма и атмосферата. Да, няма, ето е просто е като на... Така че според мен, че румънец малко по-правилно в момента случат нещата, там също е трудно с финансите, то е ясно. Но пък... Просто клубът гледа да се изварят стъпките малко по малко, т.е. да са готови за втора лига, евентуално, ако я атакуват. Не, че ще промени нещо, кой знае колко това. Но според мен това е по-правилният път в момента, вместо на всяка цена, нали. И в интересно да нещата във връзка с това, което каза, базите инвестираха изключително и това, сериозни, да, суми в база. И в момента стадион Черноморец, тренировъчните са в... тренировъчните са в прекрасно състояние. Добро състояние, това казвам. Централният терен също се направи, е, джунглата е, няма, сложиха се седалки. В момента, минавайки покрай стадион Черноморец, той е отново приличен стадион. Приличен. Нали, докато, нали, беше станал джунгла, както казваш. Остро отборнило. Да, а в момента наистина приличен стадион, двата терена са в прекрасно състояние, тренировъчните. А това не е малко. Нали, в крайна сметка... Това обаче ме е въпросително. Все пак стадионът е в момента, е, да. В момента, да. И отделно в тази връзка наскоро беше обявено, че е излучена група за преговори, свързана с именно със стадион Черноморец. Там лично го обяви господин Йордан Георгиев и Иво Баев преди седмица, мисля, че. Да, скоро беше. Аз също изневиделица да преговаря. Мисля, че Георгиев тогава заяви, че има варианти. И доколкото разбираме, един вариант е тези 16 декара от Лазур да бъдат заменени през някаква схема и стадиона да се го, общината да се го върне. Да бъдат дадени на Събев, 16 декара, които са общинска собственост, плюс някаква друга компенсация. Нещо такова бях чувал. Според мен... И той да се откаже от претенциите си към клуба и стадиона да се остане към общината, да се върне към общината. През това, разбира се, голям юридически път трябва да се мине. Аз не знам в тези години никой конкретно, точно и ясно, аз поне не знам за такава среща с представители на община Бургас, да кажем представители на Митко Събев или конкретно Митко Събев, в които да се стигне до някаква цена на тези стадиони. Всъщност, на каква цена той е готов да се раздели с тези стадиони? Аз се сещам, че в тази посока Константин Бачийски беше направил не малко, но не знаем защо не му дадаха повечко време. Ами, той беше тръгнал наистина, между другото, в тази посока да работи, но, нали, ние нямаме някаква конкретика, нали, говоря за масова публика. Не, беше минал среща с Събев, да, даже имаше и панели, да не го пускаха, пуснаха, да се видяха, стигна се до някъде и в един момент му прекратиха, да, месеца мандат на... Но едно е, нали, общински съветник, който по някакъв начин се опитва да разреши този казус. Аз говоря конкретно община Бургас за Гърби. Те тогава бяха създали комисия точно за това, която той е... Така, но нямаме никаква конкретика. Ние не знаем реално Митко Събев на каква цена би продал двата стадиона. Нали, по каква цена би се разделил. Ние тръгваме да се лутаме сега, нали, за менка, ма на единия, ма на другия и като му се даде част от Лазур, какво ще направи? Да, но пак с неясни параметри, критерии на оценка и разбира се, че са неясни. За мен последните години действително има една... Аз не съм оптимист за това, което се очаква специално за да се върне стадион Черноморец. Не знам какво трябва да се случи, защото все пак в картите, които, нали, държи Събев, това си му е огромен кос. Бе, някъде се прокрадват слухове, даже че не е и на Митко Събев вече. Възможно е да не е. То, доколкото не е, знам, не е, все още. Той просто самия и той е в тежка така финансова дружество. Вече не е, вече и на дружество. На дружество някъде не е. Това е дружество в несъстоятелност. Сказвам слухове, не. И то слухове всеки, като че Лазур ще го направят с небостъргачи.
То... Че има интерес, то че има интерес има. То е ясно, че е, то интерес има със сигурност на тази локация. Те е перфектна локация там. Да, да. Добре, като община, ти като общински съветник, какво мислиш, че може да се направи за спасението на стадионите? И надбата. Аби, аз според мен първата и най-важна стъпка е наистина първо да се разбере на каква цена тези стадиони могат да бъдат върнати. И оттам да се започне. Защото ние реално наистина не знаем, Митко Съвев е готов да се раздели или там дружеството, или на който вече са тези стадиони, ние им изгубихме нишката. Тоест да се дигне мъглата да малко. Каже, да, да се дигне мъглата малко и да се каже, тези стадиони принадлежат по нали, документи на Еди ситуация. Ето това дружество, срещнахме се с техни представители, те са готови да продадат стадион Нефтохимик, да говорят на общината за сумата от 10, 15, 20 милиона лева или там колкото и да е. Извинявайте, но... Ама ние, нали, тук се строя на зала, да, хора, че казват с държавни пари, тези държавни пари, те са ясни пак на кой са, говоря за залата, за Арена Бургас. Колко излезе Арена Бургас вече? Вече никой не знае. Последно, аз за някакви 40 милиона или... До 50 човек, 51. И това се смята, и това са цифри, това са цифри, които се върват повечето пространство. Тя може би е много повече. Нали, за спортна зала, която ние в момента нямаме много спортове, които там да... защитават професионално града, нали, ако трябва така да... Имаме волейбол. Да кажа. Така че... Казвате световно поле, европейско. Нали, в крайна сметка, нека да кажа, да, този стадион струва толкова, ние сме готови да го продадем на община Бургас за толкова. И тогава вече да мислим в някакви посоки какви са вариантите, защото аз поне такава информация не знам тези стадиони за каква сума в крайна сметка се продава, защото хората, които неофициално... държат тези, нали, те са бизнесмени, за тях това е бизнес. Нали. Има една страна с феновете, които за тях това е любими отбор, който техния си стадион, на който са израснали, но другата страна е бизнес и от трета страна има общината, като нали, свързващо звено може би между... Между двете неща, но не мога да ти отговоря днес на какво трябва да се случи. Не, добре, поне да даде някакво начало, какво трябва. Аз казах, за начало трябва да се разбере тези стадиони, продават ли се въобще, има ли интерес от страна на собствениците на тези бази да се продадат на община Бургас, за каква сума? Бачински се опитваше някакво пъти да го прави. Не знам какво е станало. Но те просто саботираха дейността, но не само, в принцип. Точно тая мъгла, това укриване на... Изключително е неясна ситуацията. Не мислиш ли, че може общината да няма интерес да се разреши целият този казус? Възможно е и това нещо, което казваш, защото аз преди малко казах... Ти преди малко го каза, точно това казах, че според мен община Бургас няма... не е приоритет да развива футбола в града, говоря за професионалния футбол и нали, няма интерес да го прави към момента. Нали. Това показва действията. Които да, желание може да има, но според мен... А защо според тебе е така? При положение, че Каряна Ерден има отбор, който играе прилично бегло по момента. Ерден са село 1200. Да, Ерден, да. Знам ги какво представлява. Мисля, че до Монтана, братан, до Монтана, да. Ами, защо е така, Жоро? Знаеш колко пъти съм се питал, между другото, в крайна сметка, нали? Ние можем да говорим за последните години, аз поне мога да говоря, защото съм бил, нали, в клубовете. Защо всъщност ние не може, нали, защото община Бургас не може така да се ангажира сериозно, както го правят в Пловдив, примерно, по някакъв начин, както и в, нали, Монтана, кмета Праца, там помага на самите отбори в Пазарджик. Виждаш, ако не е в момента, нали, настоящия кмет, нито ще да има добър волейбол, нито, нали, футбол ще се възстрои, все пак хебър. Горна Оряховица, ако ще... Ние имахме тук и наблизо примери, нали? Сега, да, по море наистина нещата там стигнаха до най-лошото, но пък и в Созопо и така нататък. Ми дори не се бъде, да кажеш. Нали? Не знам защо тук в общината реално не, по някакъв начин не... Дори един Карнобат, който според възможностите си участва в две група. Там си му е мястото, там се играят, нямат претенции, но се участват. Пък и може би в крайна сметка това, което каза Васко Модела за бащицата е... В крайна сметка е наистина грешен и това показват, нали, голяма част от... Той беше въведен още в началото на 90-те години. Пуговете, не знам, наистина... Президента прави всичко, президента е все и все и стана като концентрация на еднолична власт, еднолични решения и цяло зависими клубове от един човек, което наистина е пагубно. Пагубно е, защото този един човек, той е назначен от някой, му е казано, че трябва да помагаш.
Говорейки за Пловдив, спомняш колко Пловдив, колко човека минаха. Те не бяха Марешки, те не беше... Нали... Според мен президентът би следвал да е футболен човек, достатъчно популярен, който да търси спонсор, а не той самия да бъде спонсор. Факт, сигурно с президента трябва да е изпълнителният директор, човека, който, нали, взима решенията, там, който е менеджера на, на цялото нещо, не може да бъде, нали... Не, че лично да дам пример с Левски. Да, разбира, може да и накъде... Няма нужда да кажеш на накъде... Не, това е спасението от модела бащица, иначе. У нас пък не знам там какво се случва. Модел бащица в Созопол не може да има. Модел бащица. Не. Но той с обществен модел им преди. В Созопол не може да има, но... Или в Несебър, или в Помолия. Ти като ги имам... Ими там пък да предположим, че общините се явяват като своеобразен бащица. Своеобразен. Да, то това е проблема, че някое назначение ти ще даваш. Ето го, момента, в който са зададе кризата с коронавируса и Помолия. Там бяха ни стари натрупвания като цяло, не само за коронавируса, той просто катализира процеса. Да, защото те преди коронавируса се спряха. Те спряха още пената година. Ние казвам, че така или иначе клубът се финансираш основно от общината. Ето, така, пак, но спряха преди коронавируса. Окей, но ето, няма значение кога спряли. Ето, че пак това се явява като и своеобразна бащица. Там спират финансирането и клубът приключва. Абсолютно. И сега, по принцип процесите са по-динамични и по-дълбоки. За мен проблема е, че футбола не е конвертируем продукт в България. Това е първият проблем. Това е въобще не е продукт. Когато започва да идват в Бургас, говоря, по 10 000 души, които да дават по 10 лева, не по 2, по 10 лева, тогава вече мога да кажем, че има някакъв продукт, който има някаква оценка. Да, ама то... Когато правата станат не 5 милиона на година за всички за целия футбол, или 6, не говоря кой ги плаща тия пари, примерно 20 милиона на година, разбираш, когато продукта се качи стоеността. Да, няма, ти гледаш, че вече на... Това, качи ли се стоеността, ще има и повече интерес от страна на спонсори. Ти говориш за 10 000, ама ние вече на Левски, ЦСКА, Тире, София се радваме на 15 000. Ето това говорим. Да, факт. Ето за това говорим. Ето за това говорим. Интересът генерално е паднал. Може би... Бургас съвсем със средно. Интереса към футбол, е. Според мен хората се много се дръпнаха и се отвратиха от цялостната политика, не само на футболните отбори, нали, на всички, които помагат футбола. Защото аз съм убеден, че голяма част от фирмите, нали, те помагат, защото на някой нещо му е обещано. 100%. Нали? И ти като един фен нормален, като знаеш, излиза някой и ти казва, да, аз съм, нали, спонсор, ще давам 230 000 лева на Нефтохимик, примерно. А па то обществена тайна той защо е спонсор. Той асфалтира примерно 5 улици. Примерно. Самия фен на Нефтохимик, аз съм се говорил с момчетата, той се отвръщава. Смисъл, там няма вече нищо чисто, нали? То не останаха хора, които... Съгласа, че е обидно Нефтохимик и Черноморец да играят пред около 200 души. Как? Тук? Въобще не го коментираме това нещо. Даже не е обидно това. И поредното, да се обидиш, даже. И поредното завръщане, нали, на стадион Лазур, па да се плаща наем, токи, консумативи, независимо дали има мачове. То отбора там хори по два мача, играе на месец, пък плаща целите разходи. Нали? Това са такива невероятни безумия, невероятни поредни грешки, в които и, нали, ние се явяваме и едва ли не трябва да се радваме, че отбора се е върнал на Лазур. Да, ама феновете вече много пъти го играха този мач и не им е много интересно, нали, поредното завръщане на Лазур. Ти иска да така промяна. Обидно е наистина, че играят пред малко, но хората според мен се отвратиха и затова се дръпнаха от футбола. Но масовия професионалният спорт, Бургас, за жалост, той го няма. Той просто е някъде, не знам, захвърлен и на някакво... България се заминава вече, не съм. Ами България си заминава, но в крайна сметка виждаш вчера Локомотив Пловдив излиза да играе с Тотнам. Нали? Лудогорец играе всяка година в групи. Нали? Ясно е там, че феновете с автобуси ги карат и така нататък. Нали? Там идентичност няма и да има, според мен. Нали? Но там модела бащица работи. Там модела бащица работи, но той е надкарал доста добър бизнес модел. Но на тези хора, нали, че постигнаха тези успехи. Нали? Това въобще не го коментираме. Но там идентичност няма как да има заради, нали, региона, местността. Това беше като в Ловеч едно време. В Литекспорт какво беше? Нали, малък град. Нали, няма как да... Идва един мулти. Да, и се започва страхотен модел, страхотни футболисти, правилните менеджери, защото отгоре до голяма степен
Нали, да, ясно е, че там има един отгоре, който има финалната дума за всичко, но, но отдолу имаше страхотни менеджери, между другото, нали, и Мето Томанов, и много хора, които... И още нещо много важно. Направи се го успешен бизнес, да, модел. Чакай, да, обаче, обаче бизнесът там действително е така, за което направо, ще сварям шапка, но в Левски ЦСКА се работи изключително трудно заради огромната фенска маса. И напрежението, точно така. Напрежение, медиен натиск, феновете ти скачат, едната фракция казва, ние искаме това, другата казва, после се казва, двете фракции, трета фракция се появява. Е така, в момента да ти дам примери, няма нужда. Да, така е. Бият се през медиите. Нали, при, при Лудогорец имаше и нещо друго, да не забравяме, че те две години подред ставаха шампиони в последния кръг, буквално не в кръг. Ами, нагните. Единия път с безумието, нали, което Левски сами се сътвориха. Не, това беше тогава... първия път. Да, първият път беше с ЦСКА. Първият път с, да, с ЦСКА, когато, нали, до един матч стигна накрая. Всъщност ЦСКА им трябваше хикс. Последния матч един на 0 гол, да, на Бадима от това. Ако, точно така беше. ЦСКА им трябваше тогава хикс, за да станат чемпиони. Първо тогава станаха, нали, с... Да, избоювали си го. После пък без тях на помощ, реално, нали, станаха също шампиони. Ако тези две години Лудогорец не беше станал шампион, нали, тогава не само можеше да гадаем какво ще се да се случи. Нали, защото можеше да каже, аз тук инвестирах страшно много, бази и така. И той след това почна да надгражда нови стадиони и така, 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 че и трябва, нали, и късмет. Да, но се случи, се видя, че... И организация, защото си спомням миньор как играе срещу тях и след това срещу ЦСКА. Организация винаги има. Нали? Но, тя... но тя си е част от играта в... Организацията е много стройна. Вярно е. Има, те си имат хора за всичко. Като е подплатена с достатъчно ресурс. Имат си хора за, за всичко. Как, и... както казва Георги, логистиката им е на много високо ниво. Много високо ниво има. Логистици имат на всички нива, между другото. И то, и то доста добре. Доста добре се наредили къщичката. И честно да ти кажа, аз не виждам, ако сами нещо не се прецакат, кой може да ги... И на мен лично ми е обидно да, да играят Лудогорец на Герена и съдята да насече на, на, на сред Герена. И не, само пък ми, ми срамно е. Ами... И срамно е. Ако беше стария Левски, викаш, времето на Чорни. Времето на Чорни, кой ще се позволи, не ли? С Наско шеф. Ама ето, добре, тогава... Не само, бе. И вече... И вече покойното ЦСКА да, преди години да, да, да отидеш да, да ги порежеш на армията, как ще ще се случи? Да, да. Само постойчивият е тренер. Вярно е, така, така беше, но в момента ти виждаш сега. В крайна сметка той да, господин Домощиев управлява, управлява футболния съюз в сянка, телевизионните права. Телевизиите най-големите, които... И в начин вече някой да му се противопостави. И електронни медии, дигитални. Естествено, той се е изградил точно добрия бизнес модел и според мен, ако, пак ти казвам, ако сами по някакъв начин не се предлагат, много трудно някой ще, ще ги събори за, за шампионска титула. Ти виждаш винаги... Според мен отгоре са шампиони, докато му ще ефиш. Точно така, докато не му мръзне просто да... Но той докато му е успешен като бизнес модел, докато е напечалвал това нещо, той няма да му мръзне. Ако всяка година влиза в Лига Европа и ще го прави, или да. Шампионска лига, той си ги избива пари. Има разлика между Лига Европа и Шампионска. Казвам, че дори минимума Лига Европа той си избива... Да, но той с трансфери и така нататък... В интерес на истината пък трансферите им са бомбастични като суми. Вярно е. Вярно, те играят на много високо ниво, с най-добрите клубове и... И играят добре, което... Там вече логистиката няма как да го приеме. Не, факт е, че имат казвам... и футболно са добре. Това също не го коментирам. Аз казвам, ако имаш още някой отбор, като Лудогорец на същото ниво, пръснато ще жде друго. Ами то на същото ниво не знам, но България в момента, нали, аз според мен има 4-5 доста добри отбор, доста добро ниво. Нали, изключвам Лудогорец, които естествено са... Вече те там много трудно може си, защото те... Много ресурси имат. Точно така, те са взели футболисти с много по-високи заплати. Плащат се трансферни суми, то не има естествено, 1-2 милиона евро за България. Ето си имаш футболист от Бундеслигата. Едно е да чакаш някой да му изтече договор в Португалия, примерно в първа лига или втора лига, за да го вземеш, както правят грандовете. Друго е да... Да дебнеш някои бразилци там. Махиеро показа, че и това не е лошо. Тук в Черноморец или в Берове в момента? Ами този модел, между другото, имайте преди, че нали, този модел на, на Херо той много работи, защото тук беше също в Черноморец. Да, когато нали, отбора, знаеш, се размина на, буквално на, на един матч от Лига Европа.
И то в много сериозна, тежка финансова година тогава, между другото. Но с изключително добри трансфери и така, добра работа на скаут, тогава между другото и Георги Челюков свърши доста добра работа. Практически се издържаш с трансфери. Точно така, да. Шеромат се издържаш. Не знаеш футболисти, които херо взимаш, шлифоваш ги. Да, но тогава голяма роля изигра и това, което нали, контактите на Георги Челюков в Португалия, и трансферите, които се направиха. С доста добри френски менеджери се работеше, помниш колко момчета дойдоха, нали, не говорим за Шешо, който такъв футболист в България, според мен. И Аниси. Да, и Аниси, нали, сериозни футболисти. Но да, когато имаш добър треньор. И тогава, между другото, така, може би това беше последния, така, когато лъхаше на футбол в Бургас, наистина, би, да. И се борихме за нещо. Или бургазли се бориха за нещо. Добре, дай като за финал нещо. Оптимистично, да. Така направо погледа някой сега ще си каже тези хора. Те са седнали там да плюят. Да плюят. Не да плюем, не плюем, ами, да истината. Лошото е, че като кажеш истината, нали, България, обикновено плюеш. Оптимистичното, ако трябва да завършим наистина, оптимистично е, че много трудно мога да намеря нещо оптимистично да кажа за Нефтохимик в момента. Само като няколко как се запъна. Да, за Нефтохимик трудно мога да намеря нещо оптимистично да кажа. Оптимистично може би ще трябва да си пожелаем клубът нали, да не фалира и пак да тръгва от окръжните групи. Това може би е най-оптимистичното и най-реалното, което в момента може да се надяваме. Често ти казвам, единственото, което трябва да стане, пак повтаряме, по някакъв начин да се намери финансиране, дали ще е по модела, който аз мисля, че е правилният, с един сериозен спонсор или с това, което казват и с повече фирми, които да спонсорират, но отбора трябва да тръгне да се изгражда школа, да се изгражда база, на която да тренира тази школа и децата, когато станат на 12-13 години, да знаят, че има мъжки отбор, в който могат да останат и по някакъв начин да се развиват. Ботев вече го прави 5 години след като направи Коматево. И Ботев обира, заедно с Лудогорец, обират най-добрите деца в България, тренират в школата. Да, но да кажем, че при Ботев има ефект, при Лудогорец не виждам ефекта от обирането на най-добрите. Първият отбор е изключително сериал. Какъв е смисъл тогава, ти наистина обират каймака в България? Харе, това е друга тема. Това вече наистина може би второ предание трябва да направим, но оптимистично... Трябва да домочи да дойде да обясни. Да. Да бе, трябва да поканим... Или Петричев, айде. Или Петричев, но... Наистина трудно ще ни бъде за футбола. Ние като така болни фенове на футбола, така ревностни, не виждам скоро да отидем на матч, така готин, който да се израдваме и да има колкото и тежко да звучи. Според мен това не го виждам близките години. Свети Никола сега мога да докарат Лудогорец спрямо. Или така сме на тази нали, тема. Да, нещо такова да се случи или както при време на Лесозол по игра с ЦСКА. Да, да кажем, че е така, но трудно ще бъде. Добре. Аз ти благодаря, че участвам. Аз ви благодаря за поканата. Надявам се отново да имаме срещи тогава в това студио. Срещи само когато кажете да коментираме. И успех на всички публични, пожелавам. Благодаря.